И започваме днес деня с отиване до магазина. Ще пазаруваме от Ауди, тъй като смятам да направя малко по-голям пазар. И там е доста по-евтино. След пазара се прибирам да си изготвя за вечеря, за преди вечеря. Ще си изготвя за 2 дена напред, за събота и за неделя. Тъй като утре събота 4 юли ще ходим в Вашингтон след работа. Също така в предното видео някой в коментарите беше споменал, че не съм се представил. Така че сега ще ви се представя. Казвам се Наил. Родом съм от град Гоце Делчев. По-настоящем уча в София. Трети курс ще съм сега тази година. Специалност недвижима собственост. За които не знаят, това са имоти. Пътя е доста спокоен. Не знам какъв квартал се води тук, обаче движението е супер рядко. Естествено с колелото съм. Взел съм си допълнителна чанта в раницата, тъй като по някакъв път се налага да ползвам нея, за да сложа част от продуктите там. И реално с едната ръка държа чантата тук по средата на рамката, а с другата карам. Само две малки подробности забрах да кажа. На 20 години съм, 2005 година, сега ще правя 21 септември месец. И също така уча в УНСС, нали? Аз хубаво казах специалността, но не казах университета. Има тук сега едно мостче. Горе-долу пътят до Ауди от у нас ще излиза около 3 км, 4. Обаче има много денивелация и с това колело направо ми е бедна фантазията по някакъв път. Хубавото поне е, че повечето изкачване на отиване и когато вече съм нарамил багажа с продуктите, не се изморявам толкова, защото си е тежичко, нали, самата чанта и всичко пълно в раницата. Прибрах се от навънка и сега малко ще почистя тук и ще подготвим нещо. Като цяло това е кухнята. Не е нещо козайко. Имам ориз. Ще заготвя ориз, пилешко, свинско. Ориз ще го направя с гъби. Ще сваря яйца, тъй като ще ми трябва храна за поне 2 дена, защото утре ще ходим по случай 250 годишната. Ще има фойерверки в Вашингтон, които ще са около 40 минути и ще запорят да поставят някакъв световен рекорд, който ще е за 80 000 плюс изстрела. Ще трябва да се изготви повече храна, за да може след работа директно да отидем там. Като се прибера ще е късно, да има какво да ям, да си легна по-бързичко, да се наспа, да не се занимавам да готвя и за другия ден. Приготвих си храната за утре за работата. След малко ще почна да си правя и вечерята, която няма да е нещо козна какво, ще ползвам пилешкото с тротили. За утре грубо сметнато половин кило ориз с гъби, 300-400 грама ориз, пилешко, да, 30 грама малини, 37 грама ягоди и ябълка нарязана. Като към това добавям и около 8 яйца. Сварени. Дебелак съм. Дебелак. За вечеря реших, че ще е това. Някакъв свински микс ли, не знам какво е. Как е да е? Това ще се направя, малко ориз ще сложа, някакво морковче, нещо. Краставичка. И това ще ми е... може би пред вечерята, не знам. Ще прецениме.
Ето и кафтетата вече готови. Малко така по-препържени, ама нищо. Те са сочни. Една ябълка и това ще ми е преди вечерята. След вечеря... Така де, за вечеря ще имам друго. Относно работата, да спомена още веднъж, работя спасител. Относно втората работа, в крайна сметка не намерих никаква втора работа. Ще си оставим май до края на лятото само като спасители. Но хубавата новина е, че взимам по някои седмици по 60 часа на седмица, което ми са 20 часа овертайм. А най-малкото часове, които взимам, са по 50 часа на седмица, което пак е доста добре. Работя в жилищен комплекс, квартал, който мисля, че е на около 5-6 години нов, нали, направен преди 5-6 години, така че е доста сравнително нов. Въпреки, че от само 5 години има много хора там, един от най-оборотните басейни, така да го нарека. И... само ще хапна мърквича. Това място се намира на територията на Вашингтон, по-точно Силвър Спринг. Доколкото съм сигурен, се води отделен град, не квартал, въпреки че аз лично като за първа година тук ми е много странно, тъй като реално гледаш първи град, втори град, трети град, а те са така, в смисъл всичко е сгради. Жоби! Малко ти става объркващо, нали, къде се намираш. Но общо взето да, това е. Оставам се с спасителската работа и така. Вече сме на работа, аз съм в офиса и почивам. Приключваме работа в 8:30, след което директно отиваме в Вашингтон да гледаме фойерверките. Това тук ни е офисът, така да се нарече. Това ни представлява самият басейн. Hey guys, I'm Jakub, I'm from Czechia. I'm Niall's best colleague, most handsome, most clever, most strong. And yeah, I can't wait till this evening. We will be in Washington downtown watching firework and and stuff like that. So yeah, that's me. За днеска готвил съм пауърбанка, който е доста голям като капацитет. Зарядно за камерата, зарядно за телефона. Взел съм резервни дрехи, ще си скъпи тук на работа, тъй като в комплекса имаме душове и като цяло всякакъв вид обзавеждане. Ще се преоблека, взел съм си ето тази чанта, която я ползвах и за самото пътуване тук. Тя е като диагоналката, обаче се слага като жилетка и върши доста добра работа за паспорта, документите и като цяло всичко просто стои на гърдите. Раницата, като храната съм е сложил в хладилника, ако имам някакви хапчета, просто е така за всеки случай, води и директно след работата се запътваме към метрото. Включихме работа, с колегата седиме тук. Яхо. What's up? Say something. How do you feel about going to the fireworks? And I feel excited about seeing Trump for the first time. You're gonna give him a high five? Yeah, high five. Five high. I'll blow him a kiss. Ето така изглежда вече басейнът, затворен за посетители. Даже много очудващо, времето много рязко се промени от 40 градуса и цял ден слънце буквално стана облачно, почна да гърми, почна да вали дъжд. Просто не мога да го разбера това. Сега остана само да заключим тук стаите, да оправим и тръгваме. Нали бе? True. Да. Да. Отиваме към метрото, обаче малко заваля. How much is the training? Трошко. A little bit. Трошко на чехски език, ако така се казва. Предполагам. Е малко. Държа даже засили още повече. Ние сме на около 20 на километра от Вашингтон, от центъра в момента. Така че, доколкото знам, дори в Силвър Спринг, където живеем в момента, не вали. Надяваме се да няма нещо, което да възпрепятства фойерверките. През деня са отменили част от нещата, които са се случвали там. И
видели в момента днес, абсолютно всички метролинии са безплатни по случай празника. So I think it should be this one. Абсолютно цялото метро е пълно, а ние сме една от първите спирки. Колегите ни приключиха по-рано работа, така че сега се опитваме да ги намерим, тъй като те тръгнаха от метрото, което е до хаузингът ни, а ние тръгнахме от това, което е по-близо до работата ни. И в крайна сметка се намерихме и сега излезнахме от метрото, обаче пак вали дъжд. И сега се опитваме изобщо да разбереме на къде да отидем. Много голяма част от улиците са блокирани. Просто не знаем откъде да минем, тъй като има супер много трафик. Май намерихме посоката, тъй като тук има безкрайно много хора, които ходят към едно и също място, така че предполагаме и ние сме натам. Кажи нещо на камерата. Čau lidi, já jsem Kuba Kulišťák a jo, prostě naučte se česky, je to jazyk budoucnosti. Да, разбрах. Tak. Доста интересно обаче как са спряли абсолютно навсякъде уличното осветление, поне по-голямата част от него де. Предполагаме заради самите фойерверки, друга причина не виждам. To nebudou gumavky, no. Значи, озовахме се на някакво място, което са приспособили като специален път, по който да минаваме. Оградили са го с оградите. И има две ленти, като едната е много широка, другата е много тясна. Нямам си на идея какво се случва. Има много хора напред. Просто е страшно. Колегата си е най-добре, намери си найлон тук да се пази. В момента сме точно преди входа. Някакъв човек преди малко припадна и нещо му стана лошо. Но организацията им е супер добра. Буквално абсолютно всичко им е подредено. Абсолютно навсякъде имат полиция, военни, медицински лица, линейки. Всичко става просто на секундата. Току-що разбрахме след час и половина чакане, че самото изказване на Тръмп все още изобщо не е започнало, тъй като е искал абсолютно всички да влезнат преди той да започне, което просто не си го представям как ще стане, тъй като е адска лудница. Обаче вече почти сме стигнали края на входа и след церемонията по изказването му ще започнат фойерверките, което означава, че ще е след общо около 2-3 часа. След цялото това ходене отново спряхме някъде. Много не знам какво се случва. Буквално държа тук колегата за рамото, за да не го изгубя, тъй като другите двама ги изгубихме. After enemy plane sanctions like the
едва викам, нито колко се виждам, обаче най-накрая стигнахме. И е просто невероятно. Най-вече сме навънка. Така де, ние одея бяхме навънка. Приключи вече шоуто. Малко по-бързо излезнахме, между другото, отколкото влезнахме. Dobro bolo. Добро, какво добро? Добре. Какво прикажеш, бе, брат? Какво прикажеш? Тук някакви скандалчета стават. Те хората решили да дойдат с колите. После искат да се приберат с тях. Ето го финалния резултат. Майко! Мале. Надяваме се някой да не набутне, докато минаваме между тях. С някаква лудница. Тук все едно си играем на кроси род, като пресичаме така между колите. Да се пробваме да я набутнат само. Ого, дискотечки тука. Леле, тук мириш отвратително, бе, човек. Отвратително мириш. И те тук като в студентски град са ги наредили, една от друга всичките. Вече сме си в Силвър Спрингс и сега отиваме да им пробваме Макдоналдса. Пресичаме на червено, естествено. На червено, а? Yeah, that's how we do it in Czechia. Знай. Ами няма да идеме. Беше затворено. Така че, каквото си намериме у нас, това ще ядеме. Аз така ленче си бях сготвил миналата вечер, но просто ми се искаше да хапна още.